Здравейте хора, днеска ще играем с Schoolboy Runaway и ще се опитам да я мина на easy mode. Готово, влизам сега. Да видим как ще дали ще минем играта за 20 минути или няма. Почваме сега. Hey there! Ще игра на easy. Пика флаг 2. Не мога да спиша игра. Ми започваме да играем. Дайте. Аре. Учваме се. Ми сега започваме да видим. I can't do what I don't like. I want to live freely. О, безплатно. Хинт ми дадоха. Сега да влезем какво има. Пушаме. Той фенерч не ми трябва. Тук нещо има ли? Не, излизаме, не виждам. Тук няма нищо. Тук не. Няма нищо в кофата за буклук. Кенефа има ли нещо? Не, тук. Чакай. И тук няма нищо. Добре, излизаме сега. Отиваме при бащата. Става. Вече мога да разшиваме се тук. Где ще намеря? Нещо интересно няма. Нещо тук има ли? Тук няма нищо. Готово, вземахме ключа. Сега да върнем от това място, за да не разберат, че съм влизал тук. Нещо забравям, но да видя сейфа. Добре, по-шило. Как е? Добре, готов съм. Тук излизам се. I would show them how it's done. Сега отиваме да отворим килера, да им кое има вътре. Защо няма ключ? I can't see a thing. I'm coming. Крием се за майката да ни види, да ни преби от бой. Just score already. Сега имаме време да тършаме из къщата. О, имаме още. Very good job. See, you can do it. I need to create a smoke screen. Oops. О, фак, майката идва. I hope I don't get caught. I hope I don't get caught. Да се скрият, да не открият. Wait. Who turned my exhaust hood off? Мале, мамка. Anna, come here. Our son has disappeared. Те с май няма ме открият тук. Винаги се крият тук и никога не ме открият. Те са. О, обикалят покрай къщата, ама няма ме открият. Аре, по-бързо е. Но сте бавно е. Дърти сте. Еми, сега
Още ме търсят. Още ме търсят. Тези хора няма се спрат да ме търсят вече. Много ме досват. Спряха. Чакай, че идват за назад. Oh, damn! So much smoke! Чакай да идя. Врат. Дали ми отворя? Не, сега ще пратя съобщение на... Сега ще напиша при кода. How much longer? Who needs me there? Бързо. Готово. Сега да се махнем от тук. То ще ме хване да се стоя. Сега да изпратя съобщение. Как ме хвана, бе? Come on! 3 laps around the house! I hate running. Come on! Faster! Last lap! И още остана пуси. И минавам. Good job! Now go study quickly! Check the food. Еми така хора, това е първа част, ще кача и втора част след няколко минути, след 10-15 минути, така, и ако може да ме спонсорирате, ще е много добре за канала да се развие в бъдещето, така благодаря, чао.